gata. Ce pasa? Deci, bărcăi! Fili pe oște! Vizi de Messi! Mai cu fără eftona! Ostra! Dobre! Ostra top ca atacuvai! Vizi de Messi na първа Ostra Никола! Връстай, Вале! Стой! Стой, Ники! Стой, Ники! Добре! Срещай! Браво! Диагонал! Покажи се! Покажи се! Остави ли си? Браво! Не, Иванко! Диагонала! Пред човека, пред двама имаш там, Никола! Айде, пасти се от топката! Залагай на земята топката и мисли! Срещай! Имаш Иван, де! Влизай, дрибал! Влизай! Поемай! Добре, пак! Смени! Смени, Ванко! Смени! Мейс, поемай! Поемай! Влизай навътре! Иване, излез! Излез, Иване! Излез, Ванко! Отвори го към дуспата, за да имаш... Ти бей си! Пак бей си! Ники, стой! Добре, Ванко, пред това гърба! Бей си гърба! Назад още Никола, силно ритат. Ванко, стъпи леко. Срещай, бей си ти, бей си ти си, Никола. Бъркай, пак. Стоян. Пак. Стоян. Много лесно. Стой са. Бравице. Опа. Христо. Иване, виждай, помагай. С удар. Браво, момче! Така стои! Леко наклони вляво! Бей си! Ники тук! Ти, Иване! Ти, Ванко! Иха! Едно! Едно! С левия крак! Ти, Никола, тъча! По-силно! И стой, излез! Излез, сто! Браво! Бравице! Бързо! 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 Имаш топорен! Тръгвай, Иване! Тръгвай, Иване! Запазия! Браво, браво, нищо, нищо, браво. Така стоим. Шерита. Остави. С човека пред него, Никола, пред човека. Браво, корнер. Избутай напред, леко. Избутай напред, избутай напред, точно така. Бей си ти, ти бей си. Ицо, стой. Браво, Ице. Бърза лекция, ставай го. Така стоим ти, Иване, покажи се. Стой, Ники. Ванко, ти. Ти, Ванко. Ники, излез. Бързо, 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 не давай, имаш. Давай, Ники. Още дълга потъча. Добре, влизай. Иване, отваряй. Дрибъл. Смело! Пасти кола по тъча! Браво! Влизай с дрибал! Иване, покажи се! Ти, Ванко! Ти, браво. Ванко! Стей го до края! Браво, Ванко! Браво, Ванко! Пак, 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 пак! Никола! Никола, по-сериозно! Дяне, гърба! Поймай, сам си! Влизай с дрибал! Влизай! Дай пас на бейсмен! Още пак, пак стей го! Можеш! Срещай! Да не се обръща! Ти, Пак, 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 едно с бейси, браво. Сам си бейси, бутай.
Влизай, стрибал! Ей си, много е далеч, първо ще моето. Ванко, отстъпи лек! Назад, Ванко, хайде ти си, можеш. Едно с бейси. Пак. Можеш, Живан. Синики. Мане, писай, вещай. Пак, писай, мане, стрибал. Сни главата. Браво. Играем едно в едно. Браво, бейси. Иване, покажи се. Нищо добре. Айде. Айде, Никола. Пак, бейси. Браво. Браво. Браво и на двамата. Обаче искам още по-бърза реакция. И... Нали така? Давай, прости. Прости, как е ритъм, бе? Едно ни. Тръгвай, Ваня. Имаш бейси. Боже, боже. Айде, Коко. С пас. Ванко. Нищо. Дамо му стице. Така стоим. Отстъпи леко, Иване. Бейси, нахванай. Стой! Ти, Никола! Излез с ток! Пъщай! Ти ли го правиш, Иван? Ако са ли опакта ли? Само след топката на крак. Чисти по... Единия. Положение. Още две си! Браво! Ти си е! Пак, пак, Иване! Насочвай! Обръщай се бързо! Браво, бейси, браво! Къде е подаваш? Играй се спокойно! Ти, Иване, бейси, тръгвай! Добре! Бейси, цели вратата! Остра! Браво! Пак! Излезе! Айде, бързо! С Бейси! Тръгвай! Олека, Никола! Срещай! Бейси, затвори паса! Едно, Ники! Пак! Пак! Никола, срещай! Пак! Бравице! Ти, Бейси, излез! Браво, Ники! Ти, Ванко! Поемай, браво! Тръгай, Бейси! Иване, влизай! Нищо отстъпил! Ти, Иване! Горе, Ванко! Пак! Леко! Ти, Нико! Ти, Ники! Горе, Бейси! Браво! Взимай бързо! Ване, отстъпи! Говорихме нещо! Ей, сега! Тръгвай! Браво, Ники! Пак! Стъпи му! Браво, Ники! Ти, Бейси! Влизай, дрибал! Браво! Пак си го! Пак му дай! Влизай, Ванко! Браво! Дигни малата имаш, Бейси! Рамото! Чисто играй! С Никола! Още! Иван! Айде, Ванко! Пас! Дай му е точно! Мемай! Още! Кой е тука? Кой е тука? Браво, Ванко! Айде, влизай! Спокойно! Тъча! Чисти, Вики! Тъча! Вторият път! Тръгвай! Банко, влизай! Банко, влизай! Ръката, Ники! Поемай! Браво! Пак! Стъпи му! Добре, леко! Айде, имаш бързо, Никола! Отваряй по тъча! Трибал напред! Трибал още! Диагонала, Иван! Тръгвай, Бейси! Тиха линия, потича Виктор. Добра, ти си избягай. Браво, бъркай! Стояне, избягай му! Не бързай! Браво! Ти, Ники! Иван, влизай с дрибал! Имаш Бейси, ти ги балата! Не си в твоята зона, смело! Так! Ти си! Добре! Тръги! Хайде! Така, Калине! Не бързай! Стояне, играй си в твоята зона! Имаш, Ники! Още малко! Иван! Е, сега двама те бийте! Едно! Добре, добре! Едно, Никола! Браво, хайде ли? Ванко!